Ще се опитам да бъда максимално ясен, като ви споделя своите познания в сферата на манифестацията, как всъщност аз успявам да творя живота си. Нашата реалност е огледал на нашия вътрешен свят. Ние сме причината за нашето щастие, нещастие. Ако искате в бъдеще да сте добре, трябва сега да мислите хубаво за себе си, без значение на какво ниво сте, къде се намирате, дали сте здрави, дали имате любов, дали имате пари или нямате. То е било резултат на вашите предишни разбирания и вярвания и убеждения. И за да го промените, просто трябва да го проявите, да предприемете това намерение, че решавам, избирам сега да съм здрав, обичан, щастлив, каквото си пожелаете. Използвайте изречения от рода аз имам, аз си виждам, аз си чувствам. А най-силното изречение, което може да използвате е аз знам. Аз знам, че съм здрав. Аз знам, че съм обичан. Аз знам, че живота е хубав. Аз знам, че съм причината за собственото си щастие. Благодарете се. Благодарете за всичко, което имате в момента, за да имате повече след време. Работя с тази закономерност от повече от 10 години. Има ефект, знам, че работи. Прилагал съм я в много сфери. Образование, кариера, любов, пари, материални блага. Просто искам повече хора да осъзнаят собствената си сила, като им споделя своите познания. Хубавото е, че не съм единствен, има и други. Аз вероятно ще съм поредния, но ще се опитам да го направя по по-различен начин. Ако не сте гледали първото ми видео, моля да го изгледате. Всичко, което си представим и го почувстваме, сякаш вече го имаме и го държим в ръцете си, достатъчно силно, ако го почувстваме за дълго време, то се случва след време. Без значение колко видеа ще изгледате, ако не сте готови да проявите промяната, наистина да започнете да работите върху себе си, а да чакате нещо да се случи в живота ви, отгоре да се спусне някаква сила или божество, ако искате, или решението само да дойде. Вау! Вие мляко от кокошка доили ли сте? И да, вероятно за мен звучи лесно, за вас може би звучи сложно, но започнете сега. Създайте това намерение, че вие сте причината. Вие сте този, който решава какво да се случва в живота ви. Не външни сили, не шефа ви, не приятелите ви или близките ви, роднините. Не, вие сте този, който казва какво да се случва в живота ви. Понеже имаме толкова забързан и автоматизиран живот, не ни остава време да погледнем себе си, собствените си мисли, страхове, вярвания, убеждения. Хубаво е да намираме време за себе си, което да останем сами със своите мисли, да разгледаме собствените си убеждения и вярвания. И кой всъщност ни ги е наложил тези вярвания? Ние самите ли ги създадохме? Или авторитетните лица? Както казах, за мен може би звучи лесно, за някой сложно, може би защото аз го правя от години, но промяната се случва в момента, в който вие решите и изберете тя да настъпи. И имате това намерение да работите върху себе си. За момент излезте от зоната си на комфорт. Създайте си нови навици, нови убеждения. Мислете хубаво за себе си или позитивно. Чували сте го безкрайно много пъти. Да мислим позитивно. Но как можем да мислим позитивно, ако живота ни се разпада? Разпада се, защото ние сме го причинили. Ние сме причината за всичко случващо се в живота ни. Хубаво или лошо. Ние създаваме живота си. Как може да се убедите в това? Ето един лесен пример. Мислите си за някого и той ви звъни след известно време или го срещате докато ходите на улицата. Случайност? Не. Вие сте го предизвикали, вие сте го създали този момент. Ако това не ви е достатъчно, в първото си видео ви бях дал пример за лимона. Представете си, че държите лимон. Усетете неговата плътност, кората му, грапава ли е,
каква е. След това си представете, че отхапвате от него. Най-вероятно ще се случи следното. Ще се събере слюнка в устата ви. И от тук следва, че нашият мозък не разбира какво е реалност и какво е илюзия. Всичко можем да създадем. Абсолютно всичко. Мечта на работа, живот, семейство, здраве, каквото си пожелаете, можете да го имате. Нужно е да създадем правилните навици, да намираме време за себе си, да се обичаме, да бъдем благодарни за това, което сме, това, което имаме. Защото живота е огледало на нашият вътрешен свят. Различни сме, всеки има различни вярвания. Това е красивото. Не сме еднакви. Всеки има различни цели и мечти. Аз лично всичко, което съм си наумил, съм го постигнал благодарение на тази закономерност. Благодарение на този закон за привличане. Обаче той не е достатъчен. За да ни стане по-ясно как всъщност се случва закона за вибрацията. А той гласи, че всичко трепти, всичко се движи, нищо не е в покой. Абсолютно всичко около нас. Хора, предмети, нашите мисли, те са вибрация. Нашите чувства, те са вибрация. Сърцето е като магнитно поле. И е в пъти по-силно от вибрацията на мисълта. 5000 пъти по-силна е вибрацията на сърцето от тази на мисълта. И ако успеете да синхронизирате мислите си с чувствата си, аз имам този мечтан живот, аз се виждам в отлично здраве, аз се чувствам в отлично здраве. Дори да не сте, хватката е да се самозалъжете, но не е сляпо, защото това ви превръща в самовлюбени хора. Не. Трябва да сте наясно просто, че вие сте го създали в сегашния момент. И за да го промените, трябва в момента да мислите по начин, по който след време да се радвате на това, което сте създали. От какво имате нужда? Какво искате? Изключете ги тези изречения. Аз искам. Вие създавате пространство на липса. Използвайте аз съм, аз чувствам, аз имам, аз се виждам. Най-хубавото, което може да използвате като изречение и мантра, аз знам. Аз знам, че съм успешен. Аз знам, че мога. Аз знам, че здравето ми е отлично. Аз знам, че правя много пари. Но бъдете по-специфични. Вселената не работи с такива стойности. Много, малко. Изберете си сума и я назовете. Започнете да си записвате желанията, нали, с хартия. Не на телефон, нали, с хартия. Когато го правим, действието, преминаващо през ръката ни, е по-силно значимо от това да го въведете на екрана, на телефона си. Късмет. Изключете тая дума късмет, случайност. Късмета е създадена дума, за да ви отдалечава от това, което всъщност вие можете. Всъщност е нагласа за успех. Колко всъщност се чувствате вие успешни в живота? Колкото по-успешни се чувствате, толкова повече създавате този късмет. Мога безкрайно да ви говоря, дори да не съм аз, може да изгледате други видеа, да прочетете няколко книги, но действия се искат в момента сега. Не утре, не после, сега не мога, сега нямам време за себе си. Как всъщност живота ви да се промени, ако вие не поемете тая отговорност? Няма кой. Мама и тати са до време, след това сте вие. Шефа ви? Той шефа ви само ви дуи за енергията ви. Устоявайте своето. Бъдете категорични със себе си. Заявявайте. Бъдете уверени в себе си. Знайте, че има сила по-голяма от вас, която ви помага. Единственото нещо, което се иска или се желая от вас, е вие наистина да го пожелаете. Тая сила се проявява, когато чувствате тая благодарност. Ето, например, тази книга на мен ми помогна. Подсъзнанието може всичко. Имам я от 2011 година.
Тогава насам творя живота си. Прочетох я с убеждението, че това наистина работи. Макар и да нямах доказателството или резултатите тогава, че това действа, аз просто вярвах. Моля ви, не просто да опитате, а да го направите. Не се опитвайте, не се надявайте. Това са слаби качества. Не вярвайте и не мислете, че нещо хубаво ще се случи просто така. Или стоите и чакате нещо хубаво да се случи. Не, вие трябва да го предизвикате. А то става чрез нашите мисли и чувства. Нека краят на това видео е началото на вашата промяна, на вашия нов живот. Аз вярвам, че вие можете. Знам го. Не го просто вярвам. Знам го, че можете, защото аз знам, че успях, следователно и вие можете. Ние сме безгранична сила, която искат да ни отнемат авторитетните лица, системата, в която живеем. Толкова добре е изградена, да ни държи далеч от нашите собствени божествени сили. Наистина сме божествени същества и дано стигнем по-скоро до онези видеа, в които ще ви разкрия своите истински познания и ще ви разкрия кой съм аз. Всъщност, кои сме ние? Аз не съм по-различен от вас. Аз не съм бил по-различен от вас. Аз също имах подобни мечти. Кариера, образование, семейство, поколение. И това ли е смисъл на живота? Много по-дълбок е смисъл на живота, но заради този автоматизиран и забързан живот, силата ни е отнета и замъглена. Иска се много малко и също толкова много. Вау, взех аз да се обърквам вече. Ще го приключа това видео. До нови срещи!